Здравейте, приятели! Добра среща и в тези летни ваканционни дни! Изворчи започна и ние смятаме, че това е едно добро ваканционно предложение. Сега разполагате с много свободно време. Затова защо да не излизате едно издание на Изворче? То ще разнообрази деня ви и ще ви осигури весело настроение. Не вярвате ли? Тогава вижте! Тази хубава песен, която чухме само преди секунди, сега ще ви потопим в изкуството на танца. И всичко това е като доказателство, че в Изворче никога не е скучно. Днес в рамките на видеозапознанство ще ви запознаем с децата от танцо състав Беловче. Thank you.
ще ви помоля да се представите най-напред. Това е детски танцов състав Беловче от град Белово, създаден 2002 година. Това е представителната група. По-големите деца до 18 годишна възраст танцуват всякакъв вид танци от всички етнографски области на страната. Тук с какви танци се представиха? Северна България, крайдунавски танци и шопска свита. А колко групи имат състава? От колко годишни започват при вас? От 5-6 годишни. Около 3 групи са деца, една са техните родители, по-възрастни и така. Към каква институция работи състава? Сдружение сме за музикално и танцово изкуство Беловче. А колко души наброява цялото сдружение? Над 70, близо 80 човека. Какво ги привлича при вас? Как ги мотивирате? Как ги задържате? Ами е любовта към танците. Музиката, народната музика, това да творят, да бъдат отговорни, дисциплинирани. Получихте сребърен медал от Балкански шампионат. Радва ли ви това? Много. Ние се гордеем с него. Няколко думи от момичетата. Как се казваш ти? Елена. Елена, от кога си в този състав? От 5 години. Как започна? Кой те насочи към него? Ами аз преди това играех в един друг и след това се запалих по този състав и дойдех тук и много ми харесва. Каква е атмосферата при вас? Приятели ли сте? Имате ли съвместни занимания, освен танците? Ами, приятели сме. Излизаме заедно, разбираме се много добре един с друг и така. И много се обичаме. Как се казва? Аз съм Любомира. Аз съм Стела, дъщерята на нашата ръководителка. От колко време си ти в състава? Ами, аз танцувам от 8 години. Аз вече 14-та година ще стане от мъничка. Кои танци са ви любими като етнографска област? Всички са различни, всички области са съвсем различни. И бавните танци, македонските, аз лично много ги харесвам. И шопските, разбира се, които са така по-ритмични, по-бързи. Те също са много хубави. За първи път ли този състав участва в Балканския шампионат? Да, за първи път. Какви впечатления събрахте? Много ни харесва. Харесва ни да се изявяваме пред публиката. Какво ще пожелаете на младите хора на България? Какво е вашето послание към тях? Искаме да им пожелаем да запазят българското в себе си, защото в днешно време това е най-важното. Да харесват българските обичаи, българската народна музика и танци.
станцията няма да спрем да ви задаваме въпроси. Но нека това не ви притеснява, защото нашите въпроси са забавни. Ето защо и в днешния брой на Извор, че няма да пропуснем загадката. Тъй като това е първата ни среща за месец август, ще трябва да ви припомним първо старата загадка от месец юли. След припомнението ще ви кажем верния отговор и ще обявим имената на победителите. След това ще ви представим новата загадка. Започваме с припомнянето на юлския въпрос. В гората се разхождат човече и голям човек. Човечето е син на големия човек, но големия човек не му е баща. Какъв е големия човек на малкото човече? Припомнихме ви загадката за месец юли. Сега, след като крайния срок за отговори вече е изтекал, следва да обявим верния отговор. Слушайте внимателно. Големият човек е майка на малкото човече. Сега, след като научихте верния отговор, следва да научите и имената на трима наши зрители, които се справиха отлично с юлската задача. Дивиди за верен отговор на загадката от месец юли 2016 година ще получат Цветан Гатев, град Сивлиево, Марнела Илиева, град Перник, Вероника Цветанова, град Плевен. Честито на наградените! Ако и вие, телевизионни приятели, искате да спечелите награда, чуйте новия въпрос за новия месец. Помислете, бързо ни пишете или ни се обадете. Открийте разликата между двете рисунки. Открихте разликата, нали? Писмата си изпращайте на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният номер е 062-62-34-64. А имейла ни изворчето@abv.bg. Ако отговорите вярно, имате шанс да спечелите награда. Срокът се стича с изтичането на месец август. Ученическите ваканции са много. Дървени, грипни, празнични, очаквани и неочаквани. Делят се и по сезони. Пролетна ваканция, лятна ваканция, есенна и зимна. Лятната е най-дълга и в момента се намираме точно по средата й. Радвайте се на ваканцията, приятели! Играйте и се забавлявайте! Но не ни забравяйте! Гледайте Изворче всяка седмица в същия ден и час по същата телевизия. Чао!